Радио Кърджали. А докато екипът беше в село Арда, стана ясно, че към родопското село пътува Петър Низамов Перата. Той, заедно с организацията, в която членува Български юридически комитет, възнамерява по правен път да върне бебето Александър на майка му Симона Алекова. Ето какво каза Перата за Радио Кърджали. Ние сме организация, казва се Български юридически комитет за защита на граждани с правни средства. Това е една от основните ни цели, да защитаваме майки, на които са им отнели децата, неоснователно. Тъй като има много такива случаи, има така тенденция в България да започва по същия начин геноцид срещу традиционното семейство, както и се извършва и в Норвегия, и в Швеция, и в други скандинавски държави. Само че в България насоката на това отнемане на деца е не както при в скандинавските държави, където тези социални служби, така наречени по закрила на детето, имат доказани връзки с педофили. А в случая в България децата просто се предоставят за осиновяване на чужденци, след което ние сме го проучвали този въпрос. Ние се занимаваме вече 4 години с това нещо. Един от нашите юристи, Петър Ников, който също ще поеме случая по юридическата част, пред съда и пред административните органи, той миналата година стана юрист на година, след като върнахме децата на Даниел от Сливен, където бяха отнели 3 деца на Даниела Колева от Сливен, ако си спомните този случай, поради бедност. Ние се занимавахме с този случай, върнахме децата. Сега ще поемем и този случай по същия начин. Смятаме да започнем и дарителска кампания, успоредно с действията, които ще приемем по правен път. Сега ще опитаме да обжалваме заповедта. Виждам, че срока за обжалване по АПК е минал. И ще опитаме да възстановим срока съгласно АПК и да атакуваме заповедта пред административния съд. Ако това не стане, ще трябва да заведем дело по ГПК, което ще е също за връщане на децата, да докажем нейния родителски потенциал. Смятам, че да се отнемат деца от биологични родители, особено при тези така наречени социални услуги в България, които не могат да се наричат въобще услуги, винаги децата са по-добри при майката. Трябва да е вече изключително неморална, да упражнява насилие спрямо тях, доказано, че да се отнемат деца от биологичен родител, а в случая аз съм сигурен, че става въпрос точно за това, което говорих преди малко, търговия с деца, тъй като се търсят главно бели деца, чужденци, които искат да осиновят, те трябва да дадат едно голямо дарение за държавата. 20 000 евро, мисля, че е прага, който трябва да се даде за държавата. Те, социалните служби, им дават тези деца за по една-две седмици да свикнат, след което им ги взимат. Им казват, че няма да се получи нещата с осиновяване, с процедурата, но след няколко дена им се обаждат така тайно по друг телефон и им казват, че има начин нещата да се случат, но трябва да отидат на среща, след което започват едно изнудване за пари. Сега не мога да кажем, че този случай е точно такъв, защото не сме го изследвали в пълната цялост. Но има тази тенденция и това е причината, по която ние поемаме такива случаи, защото ние не сме съгласни с това нещо, което се случва. Юридическата част на случая се поема от Петър Николов, който бе отличен за адвокат на годината на 2018 година заради успешният изход на делото на самотната майка Даниела Колева от Сливен. Тя успя да върне трите си деца, след като осъди местната дирекция социално подпомагане. Ето какво разказа адвокат Николов за този случай. Човешката история ме накара да се заема и то обстоятелството, че много хора се свързаха с мен с молбата да поема този случай. Аз, тъй като работя на принципа да не се самопредлагам, първоначално отказах, защото нямах контакт с самата жена. Но един от моите клиенти и приятели, Петър Низамов, лично пое ангажимента да подпомогне Даниела и материално, и морално. И той всъщност ме свърза с нея, отивахме заедно в Сливен. Тя се съгласи ние да я представляваме, т.е. аз да я представлявам пред съдебните власти. Всъщност така започна всичко близо година и половина. Това е информацията, която успяхме да съберем по случая с бебето Александър. Радио Кърджали ще продължи да следи темата, защото истината е някъде там и очакванията са тя да стане достояние до всички. По темата работихме Илияна Типова.